Значи това, че Жоро бяга напред с 100 км в час, няма да увеличи скоростта на цялата група, нито по-рано да стигне, нито по-рано да тръгне. Има голяма истина. Защото това, така или иначе ще ме чакат мен с Ян. Яна, от кое иска сега да ти дам бисквитки? Диме! Извинявай. Ела насам да хапнете с Яна. Се притеснявай. Нека да вали. Какво? Екскурзовода познава Петър Шурлинко. Не всички да познаваме един друг. И аз как съм да познавам. И той каза, че не познава и мисля, че е най-добрия огнит. Ето, заповядайте, може да раздаде си на други хора, някой да иска бисквити. И че веднъж е тази Петър Шурлинко е идвал и той го развеждал тук. Вот случайно я встречу песню, а вот бомба. Стрессы. Хижите, има ли на ГПС? Има, да. Но не минаха през нея. Ай ти... Ти как си? Чекай. Добре, радва се. Няма, обаче не трябва да се заседяваме много, като ти е студено, не? Да. Ето като не си малко ти дойде сила и трябва да продължа. Когато ходи света, трябва от време да спреш, да им взех нещо да идете и да пи. Никакви тещо, това е енергия. Такова, че знаеш на Яна колко енергия представлява само едно дърво да прескочи. Боем колко повече кратки прави. Тук колкото и ние. Дървото е така, го прескачаме, тя се катери като по планина. Ми, тя си се катери по планина. Не, не, смисъл по самото дърво се не изкача. Само той ще даде да ни вземеш, така че. Но мен изобщо не ме интересува, аз не съм дошъл за това тук с моите студенти. Той го е дошъл за това да ида да си търчи сам. Нека си търчи сам. Аз ще изкарам пари от това, да знаете. Еми... Сапунка снимам. Много по-хард си говориме, това са много меки. Сапунки снимам. Да, е сега. Айде, Ян. Тръгваме ли? Дойдоха ли ти си или малко? Как маха? Не. Там Ян дойде пипи маха да види как маха. Пипи никакво. Аз не мога да купим да стоя. Кой? Може. Как ще може? Ще са такива работи. На възрастен човек много ми става. Много е мегичък, нали? Освен това, Ян, аз съм и... Аз съм и довел болна. Тръгваме ли? Айде.